Столичната дирекция на вътрешните работи с информация за специализирана операция, която се провежда в района на ромските махали. Става въпрос за закупуване на гласове. Да погледнем към главен комисар Любомир Николов, директор на СДВР, с подробности. Успешно и продължаваме в днешния ден. Само в този квартал ли ще бъде или ще се разпространи на други части в София? Както казах, операцията тече на територията на 3 районни управления и ще обхване доста голям периметър от столицата. Вътрешният министър вчера каза, че има и нови начини вече за купуване на гласове. За колко в София се търгува гласът в момента? Какви са вашите сигнали и с какво още всъщност се манипулират хората, така че да продадат своя глас? Данните, които разполагаме от оперативни информации, е, че един глас се търгува към настоящия момент между 50 и 100 лева. Като до нови начини към настоящия момент не сме се докосвали, но има различни методи. Както знаете, лихварите опрощават дългове и корпоративния вод, който е свързан, нали, с евентуално посигуряване на някакво по... Колко сигнали говорим и на какви адреси? Сигналите са около... с днешния такъв получен 11 сигнала, оперативни, въз основа на които проверяваме адресите, лицата и техните автомобили. Колко са задържаните лица? 26, както казах. Конкретно за купения вод по-скоро не стана ясно. Колко души са задържани конкретно за купуване? 7 човека са задържани във връзка с престъпления, свързани с политическите права на гражданите. Сега конкретно сме пред адрес в квартал Христо Ботев. Излязоха хора от този дом, които казват, че това се случва всяка година на техния адрес и нямат общо с това. Отрича се, но въпреки това, вие имате ли данни за незаконни действия на този адрес? Да, към настоящия момент на адреса зад мен работиме във връзка с получен такъв сигнал за купуване на гласове. В тази връзка в жилището сме намерили списъци с имена на хора, съответни суми и телефонни номера срещу техните имена. Доста голямо количество акцизни стоки, необлепени с акцизен бандерол. Лицето е наистина доста криминално проявено, но към настоящия момент не си спомням до предишни избори да сме правили претърсване във връзка с неговата дейност. Нека друго да кажем, какво сте открили на адресите, които сте претърсили до момента? Казах ви, главно списъци с имена на хора, съответни суми срещу тях, мобилни телефони и доста големи количества наркотични вещества, стоки, необлепени с акцизен бандерол и фалшиви документи. Интересното е, че след откриване на тези фалшиви документи установихме и печатницата за тези документи. Става въпрос за български дипломи за средно и висше образование. Въпросните 7 човека, които са арестувани за, или задържани за покупка и продажба на гласове, до сега влизали ли са във вашето поле зрение? Да, някои от тях са влизали в нашето поле зрение и това са хора главно от малцинствените население. Какво може да се направи, за да се пресече тази практика? Явно вие ги арестувате, случва се нещо, впоследствие на следващите изборите отново са на пазара. Веднага след установяване на такъв тип деяния, ние докладваме всички материали в Софийска районна прокуратура. Спрямо тях се преценява дали да бъде повдигнато обвинение, дали да бъдат задържани и естествено чрез нашата превантивна дейност осъществяваме последващ контрол за неизвършване на такъв тип престъпления. А дали са осъждани или само... Част от лицата са осъждани, но за конкретния вид престъпление не мога да ви кажа сега в детайли дали задържаните лица имат присъди по този член от НК. Ако трябва да сравните тази подготовка за вота, този един месец, прямо изминалите избори, през които сме минавали, знаете, дори за последната година имаше доста, как се движат тези акции като брой, като интензивност, т.е. смятате ли, че превантивните ви действия преминали избори са повлияли на това сега броя им да е по-малко или няма такава тенденция? Доколкото знам, сигналите оперативни и явни такива към настоящия момент са повече от предходни години. Досъдебните производства, които са образувани към настоящия момент, мисля, че са повече в сравнение с тези от предходните избори, но най-вероятно това се дължи на добрата работа и конкретната информация, която получават колегите, въз основа на която установяват вещи и предмети, имащи отношение по този тип деяния. Можем ли да кажем няколко думи за инцидента от вчера на автомагистрал Струма, като се катастрофира?